Съгласен съм, но ми казаха, ако останат, ще ти да има, ако не останат. Няма. Еми ние си тръгнахме и водихме уже си легнеме. Той другия колегата ми каже, че он си легна, ние се взрохме и гледаме, уже терме да има още магазин. Но да има още магазин, така не намерихме. Да. Огаре. Да, по-умре.